Тревогите и на хората, и на властите около опасността от закриване на детското отделение във Врачанската болница не стихват. С тази тема се захващаме сега. До този казус се стигна, след като почти целият екип от педиатри и медицински сестри подадоха оставки, недоволни от невъзможността с години да излизат в отпуск и, разбира се, ниските заплати. Наложи се намеса на Здравното министерство и във Враца беше проведена среща, на която се взеха поне временни решения. Румяна Попова следи казуса от вчера. Руми, има ли вече добра новина? Можем ли да я кажем категорично? Или по-скоро се тръгва в посока? Да, временни мерки, но да се устои на големия риск да остане без педиатри Враца. Ако трябва да бъда максимално точна, става дума за идеи. Идеи, които касаят временни мерки за спасяване на детското отделение във Враца, защото то е изключително важно за хората от цялата област. Вчера обаче на това място, в очакване на министъра, бях с доста родители, които бяха дошли, тъй като това е тяхна грижа, да опазят децата си живи и здрави. И на тях им е нужно такова отделение. Мария Георгиева е една от тях. Вчера се запознахме, останахме с вас там на място. Вие какво разбрахте от тази среща? За съжаление, това, което разбрах, е плашещо и не ми дава мира от вчера. Това, че медицинският персонал, лекарите, педиатрите, които работят в детско отделение, нямат желание да продължат работата си. Нищо не може да ги задържи. Подават оставки един след друг и е наистина плашещо това, което ни чака. Решението на министъра беше, че ще се намери наистина някакъв временно решение. Ще идват лекари от други населени места? Да, което наистина до някаква степен, когато човек е изправен пред предизвикателство и няма друг начин, ще допре до тях, но доверието, което ние родителите ще имаме към тези лекари, няма да е същото. Защото не ги познавате? Естествено, да. Добре, общината е миноритарен акционер. Тя обаче беше спомената от министъра на здравеопазването като страна, която би могла да помогне. Държавата ще иска помощ от общината. Всъщност държавата има 80%, общината 5%. Ще се справите ли, госпожо Долапчиева, заместник кмет? Проблема на детското отделение не от вчера. Община Враца в последните години е предприела много стъпки по помагане на не само на детското отделение. Добре, сега какво ще направите? Ще кажа, че до този момент имаме с решение на Общински съвет две отсрочвания на плащане данък сгради и данък данъци, които облегчават положението на болницата като цяло. А за детското отделение какво ще направите? За детското отделение всички в момента търсим педиатри. То е ясно. Има ли как да ги намери общината? Много трудно, но ще предприемем стъпки, с които евентуално да привлечем педиатри в община Враца, защото Враца без детско отделение не може. Как ще ги привличате? Първата стъпка, която предлагаме, е да осигурим общинско жилище на педиатър, който ще дойде от друго населено място, така че да може да живее в нашия град, за да се грижи за нашите деца, които са 10 000. Втората стъпка е да привлечем млади завършили медици, които биха специализирали педиатрия. С решение на Общински съвет при приемането на бюджета да предложим да осигурим стипендии на тези хора, да бъдат обвързани с договори, така че да останат в нашия град и да се грижат за нашите деца в детско отделение. Това са много важни стъпки, с които ние смятаме, че можем да привлечем... Ако се наложи финансово подпомагане, можете ли? Мажоритарният собственик е Министерство на здравеопазването и чрез ръководството на МБАЛ Христо Ботев би трябвало да се реши проблема, защото обидно нисти са не само заплатите на работещите в това отделение, в повече от отделенията. Необходимо е много сериозно менажиране на институцията. Необходимо е да се вземат важни управленски решения и много сериозно финансиране. МБАЛ Христо Ботев е най-голямото лечебно заведение на територията на региона. Държавата не може да няма грижа за него. Да, в контекста на всичко това, което изговорихме тук и с родителя на две деца и учител Мария Георгиева, която се вълнува за съдбата на своите деца и на своите ученици, и с заместник кмета на община Враца Петя Долапчиева, искам в заключение да кажа, че Враца няма своя общинска болница, а има 10 000 деца.
за които се полагат здравни грижи. С затварянето на детското отделение, на практика по този начин Враца остава без свое детско отделение на каквото и да било ниво, първо, второ или така нататък. Затова наистина точно това е важно, да се спаси детското отделение, за да имат децата право на лечение. И надявам се да се стигне до, как да кажа, щастлив край и Враца да не остава без педиатри, защото не просто Враца. Това са децата ни, да останат без лекари и лекарска грижа. Благодарим ти за това в